Означава ли успехът в училище успех в живота? Убедена съм, че много от вас си задават този въпрос, включително такива, които вече не са в училище или такива, които в момента сте и се чудите дали ще успея въпреки добрите оценки, като имаме толкова много примери за хора успешни, развили бизнес, които, да кажем, в училище не са имали от най-добрите оценки или в университета. Ще ви кажа какво мисля аз по този въпрос и ще споделя съответно своя опит. Аз в училище имах прекрасни оценки, след това успешно завърших висше образование, имам бакалавърска и магистърски степени. Това, което мога да кажа, че престоя в висши учебни заведения, независимо дали е на територията на България или в чужбина, със сигурност може да повлияе единствено и само положително на това ние да се развием като личности. Спомням си, че когато постъпих за първа година в университета през 2003 година, тогава ни подариха едни книжки, едни тефтерчета, в които на всяка страница имаше различни мисли. И знаете ли, една мисъл съм я запомнила, ето сега сме 2025 година, вече 22 години. Тя беше следната. Когато постъпиш в университет, ще си дадеш сметка, че има много хора, които знаят повече от теб. Но също така ще си дадеш сметка колко много хора знаят по-малко от теб. Така че, приятели, считам, че успехът в училище не е гаранция за успех в живота. Завършено 1, 2, 3, 4 висши образования не е успех, че ще бъдем успешни, богати. Но също така смятам, че всеки един досег с образованието, с хора, които са учили повече от нас, с хора, които се развиват, с хора, които четат, всъщност може да ни бъде полезен. Има не един пример за наистина успешни хора, развили бизнеси, които по стечение на обстоятелствата не са учили в университет, нямат висше образование. Но аз смятам, че има някои професии, при които е задължително да се развием, задължително да учим доктори, адвокати, преподаватели, въпреки че в същото време считам, че за много професии трябва да го имаш вътре в себе си и да носиш страстта, да носиш желанието да го правиш. Но моето лично мнение, възползвайте се от всяка една възможност да учите, да се развивате, да се обогатявате. Кажете ми какво вие считате по тази тема. Вие самите следвали ли сте образованието, което сте искали, или, например, сте се съобразили с желанието на своите родители? Случва ли ви се на по-късен етап от живота си да започнете да се развивате, да запишете, да учите нещо? Очаквам ви и приятен ден!